Като сме мери на мастер, тежко. Много е яко. Много е яко. Тело тук наблизо най-спорт толкова не е. Аз ще да го усяся, бе! Ти майте се! Чай, Стига, малко. стига. По-високо колко нас, бе! Се стола, брат, така! Вие какво става? На копане за коло 15 минути си изстрелва, ние нямаме повече дървен материал. Аз съм си го решил, брат, не ще чаем. Кай? Ще го стреса. По-яко. Ето, това си пожара. Много яко е пожар, точно да ми... Дай се му. Десът вече гори огън копе. Защото вече огън пожара. Повече ли как го прави? Как прави? Как ми това копе? Много добра и пакел вече беше вътре в копе. Да, няма да има една редила, но... Може да се стиска, брат, да се слушаш копе. И сега копе ли ще опиташ? Да, бе, първо. Лили е яка. И тя ги яка. Готово. Голямо сти го вътре гори, айде да вода. Васко е луд. Добре, би много беше стил хул. Да, но стил хул надолу. Трябва да се пусне да се запаля малко. Да се пусна. Да те пуснат, уйти! Да те пуснат! На зум си. Никъде не. На колко минути е пред... Нека го служи тъпо, брато. Аре, дигни го са. Аре, сега ще очи падне.